Вие сте с предаването на Уловимите, аз съм Илияна Шишкова. Сутринта на 5 юни 2012 година по този път минават 21 мъже, работници в склада на фирма Берета Трейдинг. Няколко часа по-късно адски взривове разтърсват околностите. От работа си тръгват само 18 човека. Николай Гочев, Станимир Киров и Енчо Кармаков завинаги остават тук. Първите и единствени жертви на адските взривове в склад номер 1. Взривовете крепят лъчката родиха много въпроси. 7 месеца по-късно отговор намери най-важният от тях. Кой е виновен? То не ми е чуди, че се случи, но добре, че бях подготвена да погледна. Винаги поглеждах, когато чувах, че се обезвреждаше. То просто се чуваше. И побързах бързо да звъна на 112, да спася колкото се може повече хора. На 112, като звъннах, не знаеше жената, че има такова нещо. Какво и казахте точно? Казах и госпожо, на пътя за петолъчката става нещо страшно. Гърми всичко. И в това време първия... Не, всъщност имаше голям огън. И в момента, в който говорех с жената, първия гръм. И казах, чувате ли, госпожо, какво става? Тя не знаеше къде се намира даже петолъчката. Голям страх, нямаме спокойствие след той вече. Но благодарение на Бога, той беше някак си подобно на война. Първия трус, което просто мислехме, какво става, разбираш ли? На втория вече разбрахме, че нещо става, но нещо са панакьосани, разбираш ли? Но третия трус, нещо, просто движиш се на земята, но се движиш някак, ще скачаш. Разбираш ли? Крещи, безживотни, всичко, вика, нещо беше ад, ад, ад. Направо беше просто неща да си мисля за този ден, защото беше ужасен. В тези дни в края на месец януари бяха повдигнати обвинения, респективно бяха привлечени към наказателна отговорност управителя и едноличния собственик на капитала на фирма Берета Трейдинг град София и началника на производство на складовата база Мараш в землището на село Лозенец, близо до село Петолъчката, до пътен възел в Петолъчката. Тези обвинения се касаят и се изграждат върху невзети от двамата мерки за сигурност при държането и боравенето с боеприпаси за огнестрелни оръжия и техни съставни елементи, в резултат на което на 5-6 миналата година възникна взрив, в резултат на което бе причинена смъртта на трима души, средни телесни повреди на други трима и значителни вреди в такъв размер на няколко десетки милиона лева. 7 месеца разследване, множество експертизи и един безспорен факт. Трима работници – Енчо Кремалков, Николай Гочев и Станимир Киров – никога повече не се завръщат у дома. Те са сред малцината българи, наети на работа в склада на фирма Берета Трейдинг. Възползвайки се от безработицата в района, собственикът на дружеството и подчиненият му на място управител на базата крепят улъчката, държат служителите си в условия сравними с тези в концлагер. За безопасни условия на труд, извършван на декари площ, пълни с муниции за конвенционални оръжия, не може да се говори. Правила и закони важат до входната врата, където, случайно или не, има надпис «Внимание, стреля се без предупреждение». Установено е, че в най-общи линии на място е организиран един производствен процес, който не отговаря на мерките за сигурност за него. Нещо повече, там е извършена дейност, която не е следвало да бъде извършена и всъщност това е довело и до така неблагоприятния резултат по делото. Де-факто въпросните боеприпаси са били подложени на утилизиране, а не на унищожаване, така както е трябвало да бъде сторено. И в резултат на това се е стигнало до тежките обществено опасни последици. В складовете на Берета Трейдинг разследващите установили тонове повече боеприпаси, отколкото е максимално позволеното количество по договор. Само в епицентъра на първия взрив тротилът петкратно е надвишавал допустимото. 7 месеца след огнения следобед на 5 юни фактите са еднозначни. Боеприпасите са рязани с цел извличане на тротил и други ценни метали.
Това, което е следвало да бъде извършено, е въпросният боеприпас да бъде приведен в такова състояние, че да не може да бъде използван повече, т.е. да бъде унищожен. В конкретния случай това е трябвало да стане чрез взривяване. Де-факто фирма Beretta Trading от ръководството на нейния управител и технически ръководител на базата са извършили утилизиране, т.е. са разнарядявали са въпросните боеприпаси на техните съставни части, имам предвид метални облицовки, тетив, еквивалент, бъроти, нали, евентуално с цел тяхното ползване. Работниците са били принудени да режат ракетни части, които изобщо не следват да бъдат разделени. По документи от фирмата не са върнали на Министерството на отбраната дори празните дървени съндъци, в които мунициите са транспортирани до пътулъчката. И през цялото това време Десислав Делев, собственик и управител на Beretta Trading, както и отговорникът по безопасност, са толерирали потъпването на правилата. Всички, които са били ангажирани с този процес, не са имали необходимата квалификация и правоспособност да извършват това, което всъщност се извършва във фирмата в тази складова база. Нещо повече от това, което е трябвало да бъде извършено, но считам, че не е могло да бъде извършено в рамките на производствена база Стралджа Мареш. И докато Десислав Делев обясняваше как нарушение на правилата няма, три семейства буквално живееха на петолъчката и се молеха. Отгоре да слязат Станимир Киров, Николай Гочев и Енчо Кремаков. Убеждаваха себе си околните, че близките им са стигнали до бункер, защитено място, подминато от взривната вълна. Не повярваха, че необратимото се е случило, дори когато стана ясно, че горе открит ДНК материал. Само за три дни Националният институт по криминология и криминалистика изготви първият ДНК профил. От частици останки, събирани буквално с пълзене и опасност от избухване на бомба във всеки един момент, медиците констатираха смъртта на Станимир Киров. Семействата на Енчо Кремаков и Николай Гочев получиха нов лъч надежда. Последва втори опит да се открият телата. Намерени бяха само още две шепи останки от тях. Ако успеем да докажем това обвинение пред съда и съда възприеми нашата обвинителна теза и достатъчността на нашите доказателства, наказателната отговорност, която биха могли да понесат извършителите, е в размер от 5 до 15 години лишаване от свобода. С днешна дата Десислав Делев, собственик и управител на фирма Beretta Trading, е с мярка за неотклонение 25 000 лева гаранция. Управителят на склада също е навън срещу 10 000 лева. Очаква се делото да тръгне в средата на април. След рекламите ще ви покажем как продължава животът в най-засегнатото от експлозиите село Лозенец и дали фирма Beretta Trading изплати щетите на хората. Щети за милиони, хиляди пристъпи на паника и ужас всеки път, когато гръм отекне в околностите на село Лозенец. Така тече животът тук. И напук на страховете си хората продължават да се борят за едно по-богато и по-сигурно бъдеще, което обаче едва ли ще се случи, ако всички тук разчитат само на обещатенията, обещани от фирма Beretta Trading. Милиона лева. На толкова официално са оценени щетите от взривовете край петолъчката. Седмици наред ниви, лузя и дворове са обсъдени от представители на различни институции и собственици на имотите, за да се изчислят загубите от експлозиите в склада на фирма Beretta Trading. Защото в нашето село наистина беше един ад под небето. Можем да кажем, че ние бяхме на война през мирно време. Положението беше страшно, гледката в първите часове беше нещо. В първи момент трябваше да бягаме, да освободим децата от детската градина и майките си ги поеха. Изпитахме такъв ужас, когато всички тръгнаха по пътя за Стралджа да бягат и хората изглеждаха като рояк чили. Това беше просто пътят 5 км лозен с петолъчката, беше всичко почерняло от хора. Спасявайки себе си, жителите на най-близкото до мястото на взрива село изоставят покъшни на животни реколта. А в това време в дворовете падат осколки от тоновете боеприпаси, незаконно държани в склада. Ние, които останахме тук, трябваше сами да си даваме куража и не знаехме какво ще се случи с нашия живот. Часове наред, след тези взриви, които продължаваха.
Паника, ужас и страх – това са първите реакции на хората. И въпроси – кой и защо е виновен за всичко това? Малко след първия взрив вече е ясно, че трима от тежко пострадалите работници са от Лозенец. Гледката беше страшна, когато идваха и пристигаха в населението, минаваха някой от тук, някой вече с линейки и казваха: бягайте, предстоят огромни взривовини. Просто паниката беше страшна и момчетата падаха и пред нас. После си ги закараха, нали, по болница. Държахме връзка цяла нощ с всички болници Ямбол, Сливен, да питаме за всички. Ние Стражи, Лозенец, всички се познаваме и сме едно цяло. И за съжаление три семейства пострадаха. Зачерниха се прекрасни семейства от Стража. Ние се познаваме много добре с тях. Едва след ада от следобеда на 5 юни миналата година публично става ясно, че заплатите във фирма Beretta Trading не надвишават 400 лева. За жълти стотинки мъжете от близките селища буквално рискуват живота си. И въпреки заканите на много от тях, че никога повече няма да се върнат там, дружеството и до днес продължава да работи на пълни обороти с почти същите служители. Те споделяха какво да правим, когато децата сутринта тръгват на училище и казват: искаме един или два лева за закуска, и когато дойдат сметките за ток, ИВН ни казва: вие пострадахте, на вас няма да ви отрежем тока. Те всички са като нас граждани и трябва да се плащат сметките, и най-вероятно това ги е накарало, не знам, не мога, но това споделиха пред мен. За сметки заговори и собственикът на фирмата, притежател на склада над Петолъчката. Десислав Делев официално обеща да изплати обезщетение на всички пострадали, а ремонтите на къщите да бъдат за негова сметка. Имаше много кратко време, което трябваше с общинска комисия да минем в селата, във всяка къща. Бяха пострадали 200 къщи, от които почти на 98% всичко е възстановено. Това уверение, когато господин Делев дойдоха на нас и получихме, даже не вярваме, че това ще стане. Но много бързо реагираха, сключиха договор с фирмите и всичко, което беше по протокол, се направи. В областна администрация Ямбол също нямат информация Делев да избяга от отговорност и да оставил хората сами да се оправят с щетите. Може би в рамките на 2 или на 3 месеца всичко беше прочистено и от операция чрез хоризонт на Министерството на отбраната. Оправиха се всички засегнати домове на хората в близкото село Лозенец, село Александрово в област Сливен, град Стралджа, всички сгради, които бяха читалища, оранжери, бяха възстановени като щити. Дни след инцидента от местната администрация призоваха хората да не се възползват от ситуацията, за да искат пари за отдавна порутени постройки. В една такава ситуация хората оправдано бяха изпаднали в едно състояние, което не можеха да разберат в първите моменти какво се случва и какво ще се случва в следващите дни. Всички бяха изключително притеснени, изключително напрегнати от ситуацията, но в рамките и следващите седмици, след седмия ден от взривовете, нещата започнаха да идват на своето място. Пак повтарям, благодарение на държавата и на всички териториални структури. И тогава, и сега, община Стралджа продължава да е сред първенците по нива на безработица в региона. А блокадата в района на Петолъчката през най-активния сезон застраши препитанието на множество хора. Ми бяхме пред фалит. На живот и здраве. 7 дена бяхме затворени. Птичка не прехвърчеше. 7 месеца по-късно нанесените щети са ясни, официално описани и документирани. Това беше изключително трудно, тъй като са засегнати две села и нивите на около двете села, и всяка една керамида трябваше да бъде оценена. Това е нещо, което ни спираше да приключим делото. Аз мисля, че вече е готово. Още в средата на декември разследващите са готови да повдигнат обвинения на собственика на Beretta Trading и началника по безопасност във фирмата. Тогава обаче започва разясняването на правата в един бъдещ съдебен процес на всеки един от близо 300-те пострадали след взривовете. Сега няма да влизаме в подробности. Те, между другото, много добре знаят хората, които са нарушили технологичния режим за работа с подобен тип материали. Официално щетите на всички пострадали са изплатени. От Beretta Trading са направили ремонт на покриви, стъкла и тавани в село Лозенец. Нищо не ни казват. Идват и казват: дай ни 100 лева и ще направим къща. Дай ни туда. Пари искат от нас. Нищо не искат да правят, пък пари искат.
Той ми тури една вида и подери му пак призорица панна. И защо? И вика, дайте, вика, пари, вика, ще ви направим стаите. Стаите са напукани. Е, да се кача. Е, да си покорите, почнаха да казват. Накарам да видят кухнята какво е. Кухнята. Дете е паднала от бомбите. Да видиш кухнята какво е. Човека ми вика, плащай ми, вика, ще ти сложи, вика, гипси, картони, таки с работи. А, па си ги пишат в книгата. Писаха в книгата, пак всичко сме плачили. А, па всичко се плаща. 22 турби ми писаха на мене, пак направих само едно тамаче, една черта и парите ги взеха. 22 турби си ги писа той. Гумът да гръмни се стряскаш. Като гръмни прозореца, пастро, айде, няма прозореца. Тук направо беше Световна война. Първата Световна война беше тук, от този село Влозенец. Тук нищо не направиха. И идва само. Как сте? Добре, няма. Ти да беше тук на тия бомби. Ти да беше тук. Според част от хората в Лозенец, 7 месеца след взривовете всичко продължава да си е по-старому. Бомбите пак се вкарват в склада. Според тях, тайно и вечер. Спокойствие няма и за стопаните, чието ниви месеци наред бяха под обсада от военните заради операцията по почистването на земята от осколки. Имаше една обособена зона, 3 км зона от радиуса на взрива, които ни позволяваха да си приберем на време реколта. Значи ние започнахме да я прибираме с закъснение и влизахме в такива масиви, които се чистиха от военните от боеприпаси, но те бяха фактически много смачкани, тъй като чистенето беше от вървят човек до човек и с там пръчки разместят посевите и търсят тия боеприпаси, които бяха паднали в нивите. След това започнем да прибираме реколта, но имаше големи загуби. Само в едната земеделска кооперация близо 3000 декара засяти с пшеница, рапица и ечемик остават почти неприбрани. Още няколко животновъдни ферми регистрират загуби от потрошени стъкла и оборудване. Стопаните оценяват щетите си на най-малко 600 000 лева. Виждат се разликите в добивите, където има по 100, по 150 до 200 кг разлика, но до ден днешен ние пари не сме получили. Ние също така не сме изплатили и цялостна рента на хората, тъй като в момента ни разполагаме със средства за да си изплатим найема на земята. Кой трябваше да изплати тези разлики? Ами тези разлики трябваше да ги плати Берета Трейдинг. Хората на Десислав Делев наистина идват на място, за да направят заедно с представители на общината и засегнатите фермери оценка на пострадалите ниви. Оказва се обаче, че сметките на двете страни са много различни. Тя наистина додоха след няколко месеца и донесаха сумата 6700 лева, която е жива подигравка за нас. Щетите реално са около 220-40 хиляди, говорим за суми без ДДС, без да говорим за ниви, слънчогледи, сурга, които не можахме да обработим поради технически причини, загуби, които са невидими. Тая сума 6740 лева не може да ни плати само разходите на горивата и телефоните, които ходим да викаме военните за бомби, които намираме с комбайната. Извадили сме над 20 бомби с комбайната. Няколко пъти сме чупили сърпа. Просто имаме късмет, че не са съзревявали. Официално описаните щети в селото са в широки граници. От 7 лева до няколко стотин хиляди. Най-пострадали се оказват собствениците на складове и имоти в близост до Берета Трейдинг. В спора за точният размер на сумите се включват и независими оценители, наети от дружеството на Делев. Хората виждат, че ние сме правите и когато стане въпрос за сумата, която се поискаме, той е казал, че тия Андрешко от сега пари няма да платя. Цитирам точно думите, които е казала по телефона. Въпреки всичко, животът в Лозенец продължава. Продължават и сигналите до телефон 112 за открити снаряди в ниви и дворове. Ми казва, че е изплатила, защото става въпрос, хора тук по къщи и има някъде там таван панал, един квадратен метър е направен, някъде има чупени стъкла, сложили 2-3 стъкла. Ето тук заведението наше, което беше изчупено, платиха. Ко платиха, просто донесаха, сложиха там 3 големи стъкла и това е. Това са древни суми. Аз мисля, че не повече от 30-40 хиляди са платили, като говорим за Петолъчката, Астралджа, Лозенец. Това са суми просто смешни. И докато хората от полето се възмущават, домакинът на хижа Люляк признава, че постройката е възстановена изцяло от Берета Трейдинг. Именно тук удря първата взривна вълна. Цяло чудо е, че остава нещо от сградата, след като експлозията чупи стъкла, изкривява дограми, троши врати и комини. Днес
Хижата, напълно обновена, отново е готова да приема гости. Вероятно и точно за това от Българското туристическо дружество, като собственик на имота, в бъдещия съдебен процес няма да искат Десислав Делев и Берета Трейдинг да им изплащат обезщетения. Всички други пострадали обаче имат това право. Особено роднините на тримата загинали работници, които могат да настояват за кръвнина. Но едва ли ще я получат. Многократно се опитахме да се свържем с Десислав Делев, за да чуем позицията му. Той обаче така и не отговори на мобилния си телефон. Вероятно, защото през ноември миналата година е прехвърлил собствеността на Берета Трейдинг на 76-годишната Хенриета Берта Алис Стефани Божилов от Германия. Промяната е вписана в търговски регистър на 5 ноември 2012 година. Делото за взривовете крепетулъчката трябва да влезе в съда тази пролет. Тогава виновни жертви ще застанат очи в очи, за да търсят справедливост. Защото роднините на тримата загинали имат право да искат от кръвнина, а всеки един от близо 300 пострадали да настоява за обезщетение. Вашите сигнали, коментари и предложения очакваме на сайта на TV7, както и на добре познатия електронен адрес на предаването. Останете със спортните новини и прогнозите за времето. От мен и екипа, приятна и спокойна нощ!